Причината за наводненията, ураганите, сушите и горските пожари, на които все по-често ставаме свидетели, най-вероятно е глобалното затопляне, причинено от емисиите от парниковите газове, твърдят от Международния съвет по климата. В най-новия си доклад учените изтъкват, че около 85% от световното население вече усеща последствията. През това лято в Централна Европа температурите бяха с 0,3 градуса по-високи от средното за периода между 1991 и 2020 година. В Южна Европа термометрите на много места скочиха 45 градуса, поставяйки нови рекорди. В резултат имаше редица големи горски пожари. Подобна беше ситуацията в Канада и северозападните части на Съединените щати. Там в края на юни бяха измерени 50 градуса, а пожари изпепелиха огромни горски масиви. Вследствие на високите температури се стигна до засушаване. Най-застрашени са Средиземноморието, Западна Азия, големи региони от Южна Америка, както и по-голямата част от Африка. Другата страна на медала са наводненията. В атмосферата има огромни количества водна пара, които засилват валежите. Океаните се затоплят и това прави тропическите бури и ураганите все по-опасни. Такъв беше случаят с урагана Айда, нанесъл огромни щети не само по югоизточното крайбрежие на САЩ, но и във вътрешността на страната, като над Нью-Йорк и още по-на север се изляха огромни количества вода и причиниха катастрофални наводнения. От подобна катастрофа пострадаха през юли и големи части от Германия и Белгия. След проливни дъждове продължили няколко дни, реките там излязоха от коритата си и заляха цели градове, убивайки стотици граждани и унищожавайки инфраструктурата.